В интерес на истината много колекционирах марки, които им бяха част от прозореца към света, защото там виждах различни култури, нали, с различни нали, светове, и марките ми помогнаха също да развия своето въображение, както книгите и както и 1984 година гледах за първ път епизод 4 Междузвездни войни и това направо откри в мен нещото, което търсих. Постоянно си рисувах и в тетрадките като ученик, постоянно на някакви, независимо какви основи, сега нещо си рисувах, нещо правих, докато съзнателно вече започнах да правя нещата, може би 1988 година, този период от време. Тогава вече си давах нали, теми, които исках да развия и които да изобразя нали, на съответния носител. Повечето от нещата са ми били чисто житейски, фигурални композиции, нали, впечатления, които си трупал през годините от разни събития, от разни истории, и това го изразявах чрез нали, независимо с какви материали, дали само с молив, с акварел, с туш, обичах много да рисувам по това време, и перо. И в последствие разбрах, че нали, ме влечат такива малко по-сюрреалистични композиции, които започнах да правя. Ги свързвах с животни, с хора, с пак всичко това, което съм трупал като впечатление през годините си, го изразявах нали, чрез разни такива сюрреалистични композиции. Впоследствие нали, реших да не кандидатствам академия, но такива бяха нещата в България, че трябваше да се учи висше образование, за да имаш някакъв ценз. И така се случи, че кандидатствах икономическия институт и в интерес на истината нали, приехаме, и първата ми изложба беше в икономическия институт. Тоест паралелно се занимавах с икономика и с живопис. Всяко начало е трудно, няма лесно начало. Стига да знаеш посоката, стига да искаш, да желаеш да го направиш, да ти идва отвътре. Колкото да е трудно, ти продължаваш напред. И моето начало не е било никак лесно, но бих казал, че моето излагане в кавички, започна на Кристал, непосредствено след така наречената демокрация в България. И тогава първото ми докосване, нали, както се казва, до публиката, първият ми допир по-скоро, ме накара силно да желая да правя това. Нали, реакцията на хората, от тяхното възприятие към моите картини, от различния ми подход в много отношения, нетрадиционен. И това ме накара наистина да силно желая да го правя това нещо. А що се касае до изложбите, по това време в България имаше много малко изложбени зали и в София не бяха много. Човек търсеше малко по-нетрадиционни начини за изява, нали, като не само Кристал и така. И като студент имах привилегията да направя изложба в Студентския дом на културата с един мой колега. Съответно, достъпа до традиционните зали, нали, които бяха собственост на СБХ, беше невъзможен за младите творци, особено не членове на СБХ. За изложбите беше много интересно в 90-те години. Нали, почти нямаше галерии, където млади автори да показват своите творби. И контакта ми, т.е. започвайки да излагам своите работи на Кристал, започнаха контактите. По този начин ме поканиха, имаше една общинска галерия на община Оборище. В момента тя не съществува, но тя беше общинска. От общината ме поканиха да направя там изложба, която беше много успешна. Предвид това, че хората нали,
не ме познаваха и отзивите от самата изложба бяха великолепни, както и резултатите. Това, нали, всяко едно такова събитие те кара да продължаваш да вървиш напред. Може би това ми беше една от първите и много успешни изложби. И в повечето случаи хората смятат, че най-успешната изложба е когато продадеш, нали, много неща. В другия случай, когато това, което целиш да покажеш на хората, е не само, нали, крайната цел продажба. Най-успешната мога да кажа, че една от най-успешните ми е последната, защото там показах целият ми творчески път. Нали, за съжаление, галерията, в която беше изложбата, тя е голяма, но не ми беше достатъчно да изложа всичко, което искам. И по начина, по който беше организирана, направена, представена и отзивите, които имаше от тази изложба, за мен лично беше неуспешна. Първата ми среща с художник Даниел Динев и неговото изкуство беше преди повече от 2 години. Тогава той се подготвяше за своята 6-та самостоятелна изложба. Аз се готвих да я открия. При срещите и разговорите ни разбрах, че близо 20 години той не е излагал изкуството си пред публика, но не е преставал да рисува, да създава своите картини. Започнах да показвам последните години на много картините с една единствена мисъл. Тоест целта ми беше такава, да покажа на младото поколение, че има един модерен художник, който е бил, аз смятам себе си за такъв, е бил модерен, когато е започнал да рисува. И да ги науча да бъдат модерни в своето мислене. Завиден творчески потенциал има в Даниел Динев. Последните 2 години, откакто го познавам, той действително влага всичко от себе си, за да направи най-доброто. За да покаже на публиката своите търсения, своите открития, своите експерименти. Имаме няколко цикъла, които в годините съм ги развивал, като фамилна разходка. Това ми е един от циклите. Последствие завръщане от миналото, това ми е новия цикъл. Да. Примерно това са неща, които аз нали, вярвам в прераждането и съм, нали, сигурен, че съм живял в друг период, друга ера. И има неща, които са свързани с подсъзнанието и по една или друга форма те идват в твоето въображение, ти ги пресъздаваш. И затова цикъла ми, например, завръщане от миналото е свързан с неща, които, нали, съм сигурен, че някога в някаква друга форма е човешка или нечовешка, аз съм ги изживявал. И затова ги пресъздавам по начина, по който ги виждам. Неговите работи са много различни като стил. Едновременно с това изпълнени с много динамика, с търсене на съвършенството на формата, прецизност по отношение на обемите и детайлите и ярко колоритно чувство. Действително този период, в който той отново се завърна с изложбите си пред зрителите, сякаш беше събрал в себе си толкова творческа енергия, която трябваше някъде да излее. Действително картините ми имат много енергия, много заряд. В момента, в който застана пред основата, независимо каква е тя, нали, аз тотално релаксирам.
концентрацията, която е водещата през целия този процес, ми помага нещата да се развиват много бързо и бързо да достигнем до крайния резултат. Умората, която изпитва човек след едно такова действие, е много приятна. Тя не те изтощрява чисто физически, просто ти се чувстваш като част от процес, който си бил и в който си дал всичко от себе си, за да си получи крайния резултат. Работи през тези 2 години активно не само върху техническото усъвършенстване, а и в колоритна и композиционна посока, както и в пластично отношение, като търси 3D ефекти, особено в последните си творби. В маслената ми живопис започнах да използвам 3D ефекти, които също така доста време като идея са били в мен, но ми е трябвало така време да помисля как точно да изграда детайлите и материалите, които да използвам, така че да не се получи обратен ефект. В работите му има елементи на сюрреализъм. И тези моменти, тези елементи подтикват зрителя към размисъл. И едновременно с това го карат да търси невидимото. С тънка чувствителност, с ярко въображение, с силна интуиция, той пресъздава в картините си образите от своите сънища. И Даниел вярва, че човек, освен в реалния, живее в един нереален свят. Някои от картините ги сънувам, някои от картините ги рисувам, като пресъздавам преживени мигове, спомени от детството. Някои ги мислят прекалено дълго време, скицирам и стигам до тяхното реализиране. Но част от картините, като казахме в началото, ги сънувам. И то по няколко пъти, докато стигна до крайния резултат. В интерес на истината, повечето от картините, които съм сънувал, мога да кажа, че рисувайки, аз съм бил само някакъв проводник. Тоест ръката ми е изпълняла някаква функция и цялото това нещо е било свързано с съня. Даниел има свой стил, той, разбира се, променя стила си. За него е характерно, че един ден може да рисува в една посока, друг ден съвсем в друга, както по отношение на тематика, така и по отношение на колорита. Така че той е един интересен за мен автор, който непрекъснато търси, автор, който иска да бъде различен. Първо, като мой материал, усетих маслото. В момента, в който се докоснах до платно и започнах да рисувам с масло, разбрах, че това ще е моя материал. Впоследствие започнах много да работя с маслен пастел, който го смесвам с различни други материали и разбрах, че това ще ми е другия материал, който ще развия. И в интерес на истината до сега рисувам масло и маслен пастел. Като смесвам с гуаш пастела и с разни други материали, така че да се получават по-наситени, по-силни изображенията и да имат релеф. В повечето от техниките съм стигал сам до тях. Стандартните техники, маслени и такива съм ги учил, но последните години усилено работя в развитието на моя си техника такава. Като последните няколко години експериментирам много в това отношение
и стигнах до техника, която лично на мен и на публиката много ги харесва. И мисля, нали, да продължа и да я развивам като така. Както каза вчера един мой колега и приятел, това са едни енергийни полета, които се получават, които не само, че носят енергия, те вибрират сами по себе си и те карат да релаксираш. Тоест, релакс също се касае до енергията, която може да е само позитивен. До тази техника стигнах чрез много експериментиране. Предвид това, че нали, аз след като се занимавам с графичен дизайн, между другото имам много познание в областта на полиграфията и всичко свързано с нея. Нали. Това е един голям процес. Графичният дизайн е свързан и с предпечат и докато се стигне до крайен продукт, там трябва да имаш много познание. Използвайки всичките си познания, като нали, свързани с полиграфия, компютри и прочие неща, използвам, т.е. исках да използвам материали, които са нетрадиционни като цяло и чрез тях и чрез различни смесвания да стигна до крайния продукт. И в последствие, нали, след като се занимавах с живопис, започнах да изучавам графичен дизайн и в годините нали, паралелно се занимавам с графичен дизайн и с живопис. Мога да кажа, че графичният дизайн ми е помогнал страшно много на познанията ми към изкуството. Той ме е обогатил в много отношения. Като компютъра ми е помогнал, нали, що се касае до изграждане на композиция, цветово балансиране. Факт е, че като погледна в момента палитрата и като видя нали, цветовете върху палитрата, си представям колко процента от кой цвят да ползвам, за да получа ери какъв си цвят и ери каква си тоналност. Да, това мога да го продължа. Нали. Предвид дългото работене с компютри ми е помогнало страшно много в това отношение. Отделно, че една композиция ти много бързо можеш да я промениш. Не е необходимо да правиш нова скица, да рисуваш много платно и всичко останало. Там нещата стават много по-бързо и по-лесно, нали, ако притежаваш съответната рутина. Първият период на картините ми с дигитално изкуство бяха изцяло рисувани елементи в компютъра, които аз съответно правих нали, композициите, израждах като композиции и всичко изцяло рисувах с, както се казва, с мишката. Впоследствие, последните 5 години, започнах да използвам детайли от маслени или други картини, които съм рисувал с материал. И тези детайли аз деформирах, изграждах наново. И по този начин си правя, последните ми композиции се правят изцяло с детайли и фрагменти от мои картини. И нали, това е така наречения постмодернизъм. Да използваш нещо старо, което е направено и да го надградиш и да изградиш нещо ново. По-старото поколение изцяло отричат дигиталното изкуство. Независимо, че това наистина е изкуство, защото това е нещо, което създаваш, нещо, което твориш, нещо, което минава през твоята мисъл, през твоето въображение и всичко останало. Но те са, нали, по-старото поколение не ги възприемат тези неща, защото те не са докоснани до тях и те нямат уменията да творят по този начин. Нали, без по никакъв начин да ги упреквам за това, че дигиталните неща се възприемат много от младото поколение и бих казал повече от хората по света. Другите, нали, живописта ми, независимо каква маслена или пастел или нали, няма значение, тя се възприема повече от така по-традиционалистите нали, в изкуството. Като човек той е изключително прецизен, много точен. Обича така коректността във всичките й направления. Обича така да изпипва детайлите. Не знам дали и от неговата зодия. Но един автор, който държи със всеки един ден да показва нещо ново.
и да прави впечатление. Както споменах, нали, обичам предизвикателството и затова не мога да правя едно и също нещо. Затова, когато работя, започвам няколко неща едновременно, т.е. вече има други започнати и така работя по няколко неща. В момента, в който се чувствам, че дадена работа, нали, не може да бъде завършена в този период, аз се оставам и се връщам към нея след време. И по този начин нали, избягам от творческото еднообразие. Обичам да правя много неща едновременно, защото това ми допълва всяка една работа, която, нали, правя в този период. Тоест, всяка една работа допълва другата и по този начин нещата се получават за мен лично добре. В 90-те години, когато вече се занимавах сериозно с изкуство, рисувах, за да живея, а сега живея, за да рисувам. Тоест тогава това ми беше жизнено необходимо, нали, с това се препитах. Но в последствие, нали, нещата се промениха. През всички тези години, с които се занимавам с творчество, съм имал огромната подкрепа от своето семейство и благодарение на която съм стигнал до тук. Всеки един човек, независимо дали творец или с каквото и да се занимава, с каквато и професия да се занимава, трябва да намери своята половинка, която да го подкрепя и той да я подкрепя. И по този начин той се чувства сигурен в това, което прави и продължава да го прави добре. Мога да кажа, че най-големият шедьовър, който съм създал аз и моята съпруга, нашата прекрасна дъщеря, която ние много обичаме и която продължава да върви по нашия път. Едно от нещата, които винаги съм се стремял в своите картини като послание, е да вкарвам скрити моменти, така че виждайки първоначално, нали, изображението, да те грабне и да провокира в тебе желанието да се върнеш и да откриеш всичко невидяно и неоткрито. И мога да кажа, че в част от своите неща съм успял да постигна този момент, след като съм разговарял с зрителя, с публиката и те са ми казали какво са видели и как са го почувствали. Нали, както се казва, не обичам простичките неща. Колкото е по-сложно, толкова е по-добре за мен. И не случайно си поставям много понякога сложни такива задания, които ме карат да ги развия, да ги работя, макар и дълго време, но когато видя крайния резултат на това, което съм направил и вече допира му с публиката, тогава аз разбирам, че труда и усилието си е заслужавал. За мен няма значение възрастта, за мен има значение това, което показваш, това, което правиш, да го правиш от сърце, да даваш всичко от себе си и след като то достигне до публиката, значи ти си успял да направиш това, което си искал.